Здравейте, хора! Аз съм Нико Бейги. Ние ще снимаме едно в едно DNSD на Clash Royale. Ако искате, влезте в нашия отбор. Ние току-що го създадахме, ама нещо ми заби тела. Не знам. Ако тръгнем, може и да стане работа. И чао! Тъй, може би стана. Тръгна ли? В момента снимам ли? Ако снимам... Да, снимам. Да, хора. И така. Влизам в Clash Royale. Следващите ще ли Clash Royale. И ето го нашия отбор. Това е нашата такова. И ето сега Денис ми пише. Денис от моя канал. Много ясно. И... Ама дали снимаме? Снимам. Снимам ли, бе? Как се снима с чудо? О, как се снима с чудо, бе, човек? Аха, снимам. Аре, бе, хора, много ми забива тела. И така, това беше вече. Пускам си Friends Battle. Пускам го. Денис веднага се такова. И хора, започваме. Пускам гигант. Знам, малко съм слаб. Дори доста слаб. А все пак с нощ се изтегних. Не, вземе! Как така? И аз го искам този човек. Много е силен. И аз искам. Денис е по-силен. Ужас. Сърдям се. Ето, гледайте. И да, хора, Денис ще ме победи. Това е ясно. Аз съм слаб. Знам как да се отбраня от тези. Ето, с стрелички. Сега я ще пусна армия. Скелетон армия. Как се казваше, бе? Гоблин. Ще пусна един такова. Как беше то? Гигант. И един гигант. Сега ще пусна една валкерия. И вече е ясно кой ще победи. Както гледам, Денис ме побеждава. Това е едно в... Искам да го взема. Но знам, че няма да успея. О, взех му едната. Но битката приключи. Ето Денис би. Ако искате, влезте в нашия клан. Ние сме Just People. И ми так. Първа арена съм, доста съм слаб. Имам 260. Денис е втора. Ама аз искам пък да стана. Ето 11-та арена. Също може и тази. Може и тази.
Няма значение, искам просто това не е клана. Аз и Денис. Не знам. Можете да влезете. Това е. Аз съм ко-лидер. Денис е лидер. И искам да имам още 140 слава. Дано този клип да ви е харесал. Това беше от нас. Чао. Аре бе. Как се спира? Чао.